бърчет, каква хубава гледка, виж как вижда моренцето. Да, много хубава гледка, ама брат, пусни музиката. Какво направи, бе? Абе, защо ще би мултимедията, бе? Брат, тя ще работи. Как ще работи, тя щупена, бе, брат? Гледай, какво направи? Майко, и сега откъде ще взема мултимедия? Как ще слушаме музика? Спокойно, брат, сега ще закарам при познати. Аре, човек, то сме щупи мултимедията, даде ми ваучер за нова. Тук трябва да съм май, DVS 3D аудио. Тук сме, добре. Дай направо да влизаме и да видим. Здрасти, дадахме ми един ваучер тук. Какъв ваучер, бе? Я да гледа. Тото разбойник, където си щупил медията ли, бе? Да, бе, човек. Какво ще правим? Това да е? Най-добрата искам, най-добрата, която Каква може да кола? говориш. Казвай, Golf че няма 5. бе. Golf 5? Да. Коя година? 2004. Имам перфектната за цяло. Имаш? Тук на сината. 9 джоя, 8 ядрена, двойка процесор на всяка една. Това не се чупи толкова лесно, нали? Няма чупене. Добре. Издържа. И естествено брутален аудиозвук. Висок клас аудио. Добре. Взимам го. Няма време. Това е друго нещо, човек. Гледай. Добре, всичко върви като план. И CarPlay даже имаме. Цак, ето го CarPlay-чето. Директно се свързва. Всичко каквото ви е необходимо. Топ. Waze на телефона, музиката на кънти. Идеално.